Здравейте, ви бъксем YouTube, аз съм J-Master 38 с The Master и Flaming Fury, ще оцеляваме на Survival Island. Сега съм аз. Здравейте, дами и господа, аз съм пак с второто си видео, с първото си видео и второто не знам. Flaming Fury, да? Аз съм Flaming Fury. Аз съм The Master, какво става? Това е The Master, това е G-Master 38. Flaming Fury, ами обливат, защото не мога чупа. И да скрия нищо това. Добре, стига говори, ние тук си направихме нещо. Ние сега ще си довършим къщичката. Не е много добре, но имаме още малко работа. Имаме доста работа по нея. Добре. Направих това. Не, да не го прави гладък, бе. Опния много да скрия, О, буки, Мастер, му отни малко, че претакваш всичко, микрофона не става на нищо вече. Като отворя Skype, Камаки, Minecraft и още няколко програми като Bandicam и... баба, накрая ме чухте. Не викай, моля те. Опнете ме, не мога да скрия. мокни малко. Няма да те опнем. Опнах те. Мен опна ли ме? Ти си опнах. Да, аз мога. Да, Добре, това ще бъде нашия мощен фонтан. Добре, това дърво, моля го чупа там. Да, вече да. Пред ти това е то. Ясно е. Гладък ли искаш или натюк? Ами, готово. Какво прави? Бърса сапли. Някой има ли такова workbench? Crafting table имаш ли? Имаме. Е, той това Да, ясен тъж. има. Той съм правил нещо. Аз съм правил някаква мина, няма. Имаме. Вече направих. Къде го видяхте да крафтите? Чакай, крафтинг тейбъл е вече поставен със сигурност. Thank you very much. Ура, падна саплинг. Къде? Вече събрах два. Уху! Ето О, съм не ми рекордва! Нищо, аз нали рекордвам машка. Добре, Ще ти го пратя да го качиш. то ще искам да направя мобе, братле. Сеш се, ти имаш няколко, аз нямам нито едно. Имам Я два. се не виж си хоткейс, алате. Кое? Хоткейс, това дето си за записването. Не барай Жак, не. Не я чупи Ма сам. имаме един, бе, бате, за какво ли само хабите дърво, но ме дразните. Аз Да имам само още ще го нещо. използвам. Не че хубаво дърво. Много си тъп. Уаа! Шет! Кретен. Някакъв... Падна и се оттрепа, Да. нали? Аре, после му вземем айтемите да го Айде. убием. О, братле, аз нямам ядене, трябва някой да ми даде. Нали ние имаме. И аз нямам никакъв. Направи си меч, ще оттрепа някой зомби. Оставих къщата един крафтинг тейбъл, ти вземи. Ние имаме няколко крафтинг тейбъл. Крафтинг тейбъл, моля само някакви кълбоканайки. Да говорят всички едновременно, че скайпа ми се бъгва. Добре, чакай да мерим крафтинг тейбъл, сега правя някакви жалки кълбостон айтеми, човек. Бам. О, дайте ми, я ми дайте един кило. Какво ти дам? Трябва да сега правя някакви жалки кълбостон айтеми, човек. Точно между другото, аз не започвам това. Ох, той ще си прави. J-Master 888 съм аз. Добре, аз не виждам, Какво искаш от мене? аз тук кол не виждам, не знам за вас, ама... Той после ще си правя мой такъв. Добре. Аз бате. Дай сега да направим това, после ще направиш. Нямаме такова, никакъв кол, трябва да импровизираме с чаркол. До прозореца има такова. Кой каза, че нямаме кол? Така. Имам кол. Напред, тук е малко, нямаме никъде торчове. Не пипай, не ги пипай за сега. Значи колко е оскърно. Абе, кой има дърва? А тук къде ги взе тия вече клеове, бе? То беше подадено към мапа. Ох, Тошко, за какво направи така? Аз съм... Вземеш
печеш. Прав. Логика. Си изпечен си го направим. Абе, в кой има дърво? Аз не, чак. Аз имам 11. Аз имам 6 дървени. Дайте. Падат там към който е. Човек няма никакъв торджат, ми е тъмно като не знам какво. В плътия тор ще се не намира. Flaming Fury, аз направи съкси клей. Аз имам клей. Нещо Да, вземи, някакво яко. че на мен не ми трябва. Най-мазният проблем е кол. Аре се записа. Моме, поздравите. Няма. Какво? Моме, поздравите вече. Намерих айрон. Браво. Жан, Добре колко ли е сега? трудно да намериш айрон. Да, толкова. Кой иска да го Аз искам. Аз ти дам. Вземи. Да. Някой събира и такова е. Защо не сте оставили фитанките да растат? Чакай малко, жилото, яска ти този айрон. Искам да търся нещо за ядене, защото... Да, верно, аз съм умирал го. Отидете търсете малко кол, обаче нямаме абсолютно никакъв. Аз намерих айрон само. Вика. Ето ще, намерих текстчър пака с това, дето Какво си намерил? он е текстчър пак с дето е като X-ray, сеща. Сетих се, кажи как се казва. X-ray текстчър пак просто трябва да напишеш в Google. Колко яко! След това е малко гадничко, защото трябва да смееш целият текстур пак, за да видиш къде е. Да. По-добре да си стеглиш модулата. Да, обаче, не знам, с X-Ray не няма да ме толкова. Колко няма. яко! Говоря сериозно. И някой има някаква храна. Нямам никаква. На 2 букчета. Аз съм Някакъв дънджен има тука. Много мощен, чувам го съвсем. Stronghold е. Там ще има някакви лайна. Ще има някакви лайна, да че им бият. Може да ми ядете дърво, ако сте такива? Колко? Взимай си. Сабери го. Чакай, остави си го моето. Що ще направя тур? Аз моето гледай докъде ходя, човек. Трябва да го бирам цялото. Ти търси надолу. Ето, това е JB Lab, там JB Master търси, не знам. Аз ще направим такова бренчмайнинг, искаш. J Master 3 усмици. Какво си направил? Такъв Бранч майнинг. Няма смисъл от него, като си намери пещера. Раз. Ти ли светло отзад? Аз. Изгубите времето. Flaming Fury искаш такова. Какво? Не, дърво. Аз имам 6 мене, трябва. Дай ми. Я напиши нещо в чата. Чакай си. Аз съм долу вече. Чакай секунда. Опа, спирам да спая до тук, чук нищо. Намерих айрон. Точно ясно. от тебе съм, бе. Браво. Колко айрон? Ще направя меч. Колко айрон намери? Аз намерих 2. Аз пък... Някой да има бързо една кирка, че ми трябва. Горе. Така че съм малко... Точи кол имаш ли? Не, никакъв. Пак ще взема да умра след малко. Свърши ми... Верно, на мене, това ще ни прибрати до половината. Умирам, взимам и демидж вече. До половината кръвка. Имам 2 кол, ясно Дай е, го. ела тука. Ела де. Ти дай някаква... чувам някакво зомби. Тук е някакъв дънджен. Трябва да съм правил на рутен флеш, да ти вземаме. Смок спална. Желязо имаш с тебе. Взе. Какво? Имаш някаква храна, защото верно ще Нямам. Какво ли ще ти, аз нямам нищо, лати. Някой трябва да помагам. Ще си направя чест.